Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt и освен това това видео достига до вас благодарение на OZONBG, не забравяйте да използвате нашите кодове за отстъпка. Освен това, от утре ще има нещо доста интересно в OZONBG, започва разкриването на продуктите с промоции за Cyber Monday, така че утре ще има нещо по-различно. А сега да започваме. 3, 2, 1, хайде! Да ги открием и да ги унищожим. Аз сега им видях спотовете, тъй че горе-долу ще знам кой къде може да се скрие. Ето го! Вижте го как се опитва да избяга, а? Веднага го надуших, а? Бум! Йо да уби два човека. Аз забрах изобщо, че тия са такива. Той беше реално до мен. Кой ме бута, бе? Ал да. Къде съм сега? С 60... А, не, това ми пинга. Помислих точки. Аз ги виждам как се крият. Чайте сега. Преди... сетих се преди един къде ще бе си скрил. Така... Топич, какво? Но с себе си, бе. Така, мръдни се. Ето тук. Значи... Преди един беше застанал тука като шеф, ама сега явно няма такъв. Добре. Не се правят на шефчета сега. Сега са нещо друго. О! Нещо ми свали кръв. Какво направих, бе? По принцип знам, че се крият тук долу. Проблема е, че е твърде сложно да се провери. И ако е под дивана или отстрани на дивана, не знам как ще успея да го видя. Тупи, че стреля по нея. О, пропаднах под картата за малко. Е така, трябва далеч. За да мога да ги виждам. Я да видя, има ли нещо под този диван? Не. Тук изглежда чисто. Сигурно си има някой, то колко станаха живи? 1, 2, 3, 4. 4 живи останаха. Ще бъде наистина доста трудно да ги открием. Ау. То се умрява, е. Ами под леглото? Има ли някой под леглото? Не. Добре. Сега изглежда толкова трудно да ги открием, а после ние като сме е толкова лесно да ни открият. А, това го много мразя. Тук даже не знаех, че има и стая. Мислях, че е туалетна. Окей. Да разгледаме. Бум. Още един умря. Браво. Останаха... Трима. А, аз преди не съм бил правилно явно. Не знам аз какво съм правил. Няма значение. Да проверим на горният етаж. Тук изглежда наистина чисто. Остава ни само минута и 40 секунди. Поред съм горд, че успях да убия двама. Това е може би четвърти клип подред, в който ми звънят докато снимам. Не знам какво ми става на тия хора, обаче са решили сериозно да ми прекъсват клиповете. Там гръмна и по случайност умряха двама. Сега останаха двама. Кофти ситуация. Такава голяма карта. Те ако са нещо от сорта на портокалче, ще ги открием на куковолята обаче. Хайде скочи. Няма никой. Покажете се, те са последните секунди ще се покажат и може да успеем да ги убием. Ама... Това ми клони по-скоро към невъзможното. Ти не си ли такова, бе? Опа, не си. Съжалявам. Ами тука в храстите? Да, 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 да. То няма шанс да ги видим ако са в храстите. О, заклещих се. А, готово. Къде сте, бе, хора? А, един умря, още един последен остана. Намерете го. Бързо. Може да спечелим. Можем. О! Чакай, бе. Не разбирам руски. Съжалявам. Не знам какво пише. Еми, това е. Спечелиха. Така, сега е наш ред. Да се крием. Какво стана, бе?
Не знам, нещо бъгна. Добре, искам да бъда нещо малко. Бързо, че няма време. Къде са портокалите, бе? Как да стара нещо? О, фак. Не знам какво направих, обаче съм тъпа зелка и сега ще умра. Тъпа зелка съм. Тъпа зелка съм и умрях, да. Време е за отмъщение. Така, сега ще ги накажа. Първоначално искам да спипам някой, който е АФК, ако изобщо има такъв. О, да. Убих го. Инстинкт. Знам къде да отворя веднага, за да открия някой, който не се е преобразил. Ами сега... Кой се къде в тази стая? Я да видим. Май никой. О, фак. Не, те ще ги изтрепят, аз още никой не съм убил. Тъй. Бутам. Всички столчета се мърдат. Оу! Това ми свали кръв, фак. Как така? Никой тук. А! Добре. Поне успях да убия един, де. Ами, да... Оооо, някой тук долу разтресе много яко май. Не съм сигурен дали беше долу или друга дема. Добре, столчетата са си така. Чашките са си така. Как така никой няма долу, бе? Дали тук ако гръмна ще успея да убия някой? Предпочитам да си го пазя за накрая, за всеки случай, ей така да си думна. О, тук издирваш ли някой? Стрелям, може би издирва някой. Полеко, ей! Накрая ще се самоубиеш. Стой сега. Това трябва внимателно да се прегледа. За да си сигурен. А не така да се тръгаш на сляпо и да умреш после. Добре. Тук изглежда чисто. Продължаваме нататък. Къде може да се скрият? Разчиствам тук и няма нищо. Това ме съмнява. Добре, няма. Няма. Ами ти? Леле. Да разбутаме малко столчетата. Всички се движат. Това изглежда непокътнато. Абе, дайте да видим аз какво да се направя после. Мога да се направя шишенце. То е добро, но според мен е твърде високо. Ще видя. То ми изкара кълства. Още един умря. Тук също има лавка. Те ако се скрият тук, едва ли някой ще забележи за този кош. Колко станаха? Ау! Ау! Ах! Кой пръсна? Къде? Какво беше той, бе? Само аз и не успях да видя. Тие двете чашки. Добре, не са. О, тия прозрачните бутилки. Тия са много гадни. Аз почти не ги забелязвам, пък камо ли да разбера дали е човек или не. Къде може да се скрият те с хора, бе? Една тук трябва са туалетните. Я да видим. Има ли някой у нас? Така, празно. Празно. Бум. Празно. Не е кофата. Не е кофата. Добре. Следващия рун се направя туалетна хартия. О, здрасти. 18-17 секунди. Ами, време е да направим екзекуция на ето... Къде? Къде беше? Бум! И тук няма никой. Фак. Ех, защо ме спална отвън? Фак. Отвори бързо. Бързо.
Бутай, бутай, пази се! Пази се, Чичко! Чичко, пази се! Колко си гаден! Бързо! Бързо в туалетната! Бързо, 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 бързо! Айто така. Чеса, как се трансформирам? Бум! И сега туалетна хартия ли съм? Уху! Туалетна хартия съм. Да. Чакайте. Сега ще стоя ето тук. При това, че тази врата е отворена, мога да вляза по всяко време. Проблемът е, че не мога да се видя. А, ето така мога. Уля-ля. Дали някой ще се сети? Мале! Натръшкаха ги. Трима умряха, другия май се самоуби. Чакайте. Лошка. Къде си лошка? Не го виждам. По-скоро май джойнал. Чакай бе, защо че... А, той се самоубил. Добре, сега сванах. Никой не се съща да дойде към туалетните. Дай те си отвори мъжката. Ей така за всеки случай. А дали да не отида да им отворя вратата пък? Чакай сега. Се опитам да направя барикада. Стой! Е тук. Не бе, не бе, стол! Еба си гадния стол! Мога съм туалетна хартия, обаче скачам като трамплин. Някой е кенгуру съм. Мама мия. И никой не се сеща да дойде тук. Ми, тогава ще тръгна. Чакайте са. Три. Друг вариант е, когато някой отвърви врата, аз просто да изскоча над него. Но като твърде добър играч, може да ме убие във въздуха. Това ми скара къла. Вау. Катем. Тин, два, три, четири, пет човека останахме живи. Аз може да спечеля, защото никой не се среща да провери туалетните. Това коя туалетна е, бе? Женската няма огледало. What? Точно в женската няма огледало? Където момичетата винаги се оглеждат. Уоу. Наистина странна туалетна. И наистина един, два, три човека съм. Един от тримата оцелели до сега. И мога да вляза май в това. Ами, вече сме... А, трима с мощта. Те тук ти остават, аз се бъркам. Не мога да вляза в това. Това ако вляза, просто гейм овър. Умря ли бе? Не. Ти нотификейшени много бавно се махат. Hello! Аз отварям вратата, обаче никой не ме забелязва. Пичове! Чайте, шетаутна. Искам пак да тал... Кое... 5, 4, 3, 2, 1... Хайде! Пум! Рики Рол! Хайде, момчета! Защо не може да ме намерите? Хей, ръчички, хей ги две. Тия се самоубиват най-добре. Я, ще ги гледам от тук. Здрасти, приятелче. О, той я държи револвер. Мале. Някой гръм наблизо до мен. Още някой гръм наблизо мен. Аз съм в топ 2 вече. Ще бъде много яко, ако и другият умре. Получих 10 точки. Ти не ме виждаш. Колко е странно. Да не знаят какво съм. Ама ме видяха. Ла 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 ла. Той пич нагоре ли скачи? Не, ето го. Топ пич ме видяла, че така и не реши да се качи. И спечелихме! Уху!
Еми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!